мрънкаш, за як не се мислиш, повярвали си ви ги трънкаш. Горе си тръгнал, ма горе е студено и нема те взема тук на върха. Ало дамите, къде сте, правите ми го секси, всичко живо върху бара се премести. Утре ще ви черпя нещо по телче. Те пък неща ли, искали са те хотелче. Поръчки правя, това ще те доставя и после знае, кое ще те накара да крещиш. Поръчки правя, това ще те доставя. Омай гледаш брат, да, с нощи сме били 2, 3, шота брат, още по 2 дни и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. 2, 3, шота брат, още по 2 дни и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. Здравейте, приятели! Всяка вечер по Радио Кристал избраните хитове от нас за вас с водещия DJ Гогърдинов в този момент продължава. Искаш гледка отгоре, ми гледай от тавана. От коня си доволен, бегай кажи на мама. Горе си тръгнал, ма горе е студено и нема те взема тук на върха. Ало дамите, къде сте, правите ми го секси, всичко живо върху бара се премести. Утре ще ви черпя нещо по телче. Те пък неща ли, искали са те хотелче. Поръчки правя, това ще те доставя и после знае, кое ще те накара да крещиш. Поръчки правя, това ще те доставя. Омай гледаш брат, да, с нощи сме били 2, 3, шота брат, още по 2 дни и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. 2, 3, шота брат, още по 2 дни и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. Шота брат, още по 2-3 и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. 2, 3, шота брат, още по 2-3 и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. Не чувам като мрънкаш, за як не се мислиш, повярвали си ви ги трънкаш. Горе си тръгнал, ма горе е студено и нема те взема тук на върха. Ало дамите, къде сте, правите ми го секси, всичко живо върху бара се премести. Утре ще ви черпя нещо по телче. Те пък неща ли, искали са те хотелче. Поръчки правя, това ще те доставя и после знае, кое ще те накара да крещиш. Поръчки правя, това ще те доставя. Омай гледаш брат, да, с нощи сме били 2, 3, шота брат, още по 2 дни и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. 2, 3, шота брат, още по 2 дни и сме мак. Як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. Здравейте, приятели! Всяка вечер по Радио Кристал избраните хитове от нас за вас с водещия DJ Гогърдинов
в този момент продължава. Искаш гледка отгоре, ми гледай от тавана. От коня си